Добър ден! Добър ден! Добър, него е прекрасен! Слънце е надвор, тука слънце удушава. Ще видя да си ги купам сандалки, значи да. Пасентки ме бидат. За сликане, за пасош съм... Ке пакваш по Европа негде, а? Да, да. Ако се селиш, не те сликам. Ако се шеташ, ке те сликам. Не се селам, не. Айде, не. Се шалам, бе, дечко. Ова е демократска земя, шо сакаш, тоя правиш. Да. Нема. Айде, птичица, готово. Толкова. Може да се видам? Дечко, ова не е фотостудио. Како така? Може ли да се видам? Полиция, о! За 2-3 месеца дой, вземи си го. Готово, айде. Фала, добре. Значи, како ги откачваш по кратка постапка, свагата част. Е, не, празники държам. Свага част. Абе, айде, кой ги ще. Добър ден, айде, запасаш сум. Добър ден, добър Боже. Ден. Кай ке одиш без стара роб? Молим. Нищо, айде, намести се, намести се. Птичица, готово, толкова, айде. Готово? Готово. Може ли? Може, помните. Абе, господя, поискри да слова врата. Па шо, шо да ти правя аз? Какво? Аз ти реков птичица и толкова и готово, ти трябва да закапя. Не, аз сакам още еднъж да се слика. Абе, ти шо е ова? Фотостудио ли? Шо е това? Абе, яка се жалам, не може. Абе, кай да се жалиш? Абе, шо е ова фотосесия ли? Относът ми е некоректен. Господи полицайц, кай може да се пожалам? Е, поведете образец, попълнете го. Колишкава се вика Дафинка Милошевска. Дафинке, дафинке. Кай трябва го отнесам ово? Дайте ми го, аз ще го преведам на по-високите инстанции. Случаят ще биде разгледан. Ще биде ли казано? Ще биде колешката казано. Айде! Хвала много. Ти со мене те си. Много научите! Абе, си будала да будала. Абе, кай дошъл да се слика, значи ми го кажа притиск от 300 да ти кажа. Не се нервирай, колешке. Да те частам кафе едно? Нека му кафе, дай ми едно виски да се напием. Не можем да го ми изнервира овой стариов пи***матер. Не му падна системата.